Създадох персонален AI асистент, който се свързва с всички твои инструменти, като Google Sheet, Google календара ти, Gmail ти, директно през Telegram, където можеш да въвеждаш команди и твоят асистент да изпълнява задачи. Как изглежда това? Отваряме Telegram, пускаме нашия бот, той ще ни изпрати едно въвеждащо съобщение и му казваме: искам да оговориш среща за днес с Иван Иванов. Асистента ни пише и казва: уточнете в колко часа искате да случи среща с Иван и каква ще е темата на срещата. Срещата е в 15:00 и ще обсъдим последните промени по AI Automation проекта, който правя за него. Така, изчакваме и ни казва: срещата с Иван Иванов е оговорена за днес, 6 октомври 2025. Така, изпрати потвърждение на среща в имейла му и може да видим, като отворим нашия календар, че е запазена среща за 3 часа виждаме този имейл. Защо е този имейл? Защото сме дали на нашия асистент ето тази таблица, в която имаме всичките ни контакти, като в случая използва името на Иван Иванов и взима имейл му, за да му изпрати покана за събитието и имейл, който да обясни за какво става въпрос. Както виждаме, това е поканата за събитието в календара и тук се изпраща и един имейл допълнителен, който да му казва, че потвърждава срещата за 6 октомври. Как изглежда тази автоматизация? Ето имаме Telegram нодове, имаме AI агент, който се свързва с всички тези инструменти и още един, който изпраща следователно и съобщението. Цялата тази автоматизация ще покажа как стъпка по стъпка да я направим в това видео, но ако искаш директно да я вземеш, може да отидеш в безплатната ми общност AI Automation Academy, където като се присъединиш, може да участваш в дискусии свързани с AI Automation и създаване на подобни AI автоматизации, AI агенти, които да помагат на теб или на бизнеса, с който работиш. Ето тук ще бъдат качени и безплатните обучения, както и темплейта, който е включен в това видео. Нека започнем. Първото нещо, което трябва да направиш, е да дойдеш, разбира се, в na10.io, линк има долу в описанието на видеото. Когато създадеш своя акаунт, ако все още нямаш, натискаш Create Workflow, така че да започнеш чисто нов проект. В случая на демото аз ти показах, че използваме Telegram, но за начало първо ще използваме директния чат вътре в na10, а към края на видеото ще видиш как да свържеш и своя агент с Telegram. Първата стъпка е да добавиш спусък или тригър, който се казва чат, което значи, че самият workflow или агент ще се пуска директно през чата. Ето виждаме, пуска се. Така, следващата стъпка е да добавим нашият AI агент. Какво представлява AI агента? Това е инструмент, който ти позволява да добавиш някакъв промпт, т.е. текст, в който описваш как този агент ще се държи и какви инструменти ще използва. Силното на агентите е, че те могат да използват много различни инструменти, които да свържеш с своят na10 профил. Затова можеш да натиснеш тук на плюсчето, а можеш да натиснеш и Tab на клавиатурата си, идваш на AI и избираш AI агент. Тук виждаме, че можем да изберем промпта. В случая ще бъде съобщението, което сме свързали към чат. Ето така. И вече виждаме, че промпта е потребителско съобщение. Здрасти. Това беше съобщението, което изпратихме преди малко. Какво ни трябва за нашия AI агент, за да може той да работи адекватно? Първото, което имаме нужда е, разбира се, да му уточним много по-подробно какво той ще прави. Първо му казваме, разбира се, че ни трябва нашето съобщение. Ето така го добавяме. И след това добавяме целият промпт, който аз предварително съм написал и който ще получиш, когато влезеш в безплатната общност и отидеш на място, което ти показах малко по-рано. Ще добавя линк, отново казвам, долу в описанието, за да можеш да получиш и целият промпт. Така, копирам го и го поставям тук. Само за момента ще заместим това съобщение. Да бъде съобщението, което идва от чата вътре в na10. Какво казва този наш промпт? Първо тук изтираме всичко отгоре. Получаваш това съобщение от потребителя и задълженията на агента са да създават много събития в календаря, да добавяш участници, всички имена и имейл адреси ще идват от Google Sheet, който ще свържем след малко. След това можеш да видиш, че тук има допълнителни уточнения за това как да се държи агента, може да прочетеш всичко, но това е начинът, по който всъщност AI агента ще работи. Казали сме отдолу, че проверява календара на потребителя, за да може да видим дали има наличен час за среща, понеже това прави нашия асистент, той отговаря срещи, изпраща покани,
по имейл и изпраща имейл, като може през твой асистент не просто да изпращаш потвърждения за срещата, а директно да напишеш в асистента си: напиши ето това на потребителя, на човека, с който ще говорим среща, на този мой клиент или на еди си кой човек, като добавиш имейл адреса и той ще изпрати имейла му. Тук можеш, разбира се, когато добавиш това в своят N8N агент, можеш, разбира се, да правиш каквито и да е промени, но в общи линии това са инструкциите, с които ще работи твой агент. Като е много важно да бъдеш изключително детайлен в това как работи. Трябва да му дадеш максимално добър контекст и да му дадеш ясни уточнения по какъв начин ще използва инструментите, които са свързани с него. Това беше първата стъпка, е да добавим промпт. След това също може да добавим системно съобщение, като виждаш, това беше user message или потребителско съобщение, което всъщност показва как ще работи нашият AI агент. А тук в системното съобщение може да му кажем: аз даже съм си го записал тук, на английски само, че, но това няма значение, на български, на английски, както ти е удобно. Ти си персонален асистент, който менежира моя календар и имейл. Това е следващата стъпка. Трябва, разбира се, да включим нашия чат модел. Чат модела ще използваме ChatGPT. Това значи, че нашият AI агент ще работи с мозъка на ChatGPT и функционалностите, които OpenAI предлага в своя инструмент, може да ги вкараме директно в нашият агент. Тук му казваме кой модел ще използва, но преди това, ако за първи път използваш N8N и не си свързва с ChatGPT, Gemini и така нататък, тук ще ти каже, че трябва да добавиш нов credential. И тук ще трябва да добавиш някакъв API key и това е ключа, с който ти всъщност свързваш своят AI агент с функционалностите на ChatGPT. За целта да получиш такъв API key, трябва да отидеш на platform.openai и да дойдеш на ето тези настройки. Първо трябва да се логнеш може с някакъв Gmail-ски профил, идваш на настройките и идваш на API keys. Тук трябва да създадеш нов ключ, но първо, за да можеш да го използваш, разбира се, трябва да добавиш свои токени. Така, идваш на Billing и тук можеш да видиш, че в момента кредит баланса, т.е. колко кредита имаш в акаунта си. Аз имам 4,98, като съм добавил $5 преди около, не знам колко вече стана месец, и предвид колко много го използвам, токените са сравнително ефтини, защото използвам модели на OpenAI, които са доста икономични, но в същото време и доста ефективни. Какво представлява всъщност зареждането на баланса ти? Идваш тук, кредит баланс, тук можеш да добавиш сума между $5 и $95, добавяш картата си и когато си я добавил, вече можеш да използваш свободно API ключовете. Всъщност защо трябва да плащаш? Защото всеки един модел струва някакви пари. Когато отвориш ChatGPT и го използваш безплатно през техния си сайт, това е едно на ръка. Но всеки път, когато трябва да използваш функционалностите на OpenAI в някакъв външен инструмент, като например сега нашият AI агент, който прави в N8N, трябва да плащаш за токените, които използваш, като по-евтините модели, следователно за input, разделя се на input и output разходи. Input разходите са какво съобщение ти изпращаш на своя агент, колкото по-дълго е, толкова повече токени се изразходват, следователно толкова повече пари се изхарчват. Ако изпратиш 3 думи на кръст, няма да изразходваш много пари. След това вече се харчат пари за output, което значи, че съобщението, което ти бъде генерирано, на база на това колко е дълго, се изразходват определен брой токени. Токените зависят от това колко букви са били изписани, колко символа имаш като цяло в своето съобщение. Но това са технически подробности. За момента може да въведеш някаква сума от $5, което е по-малко от 10 дори, което е предостатъчно, за да можеш да използваш за и този AI агент и за още много други. Аз имам много, които работят успоредно. Когато си добавил кредитите, идваш на API ключове, създаваш нов ключ и тук трябва да му кажеш име, към кой проект го добавяш, създаваш го и копираш стойността му, като трябва да знаеш, че по принцип тя ще се запази в N8N, така че не е проблем и да не го копираш, но този ключ е добре да го запазиш на някое място, така че не можеш след време да не се налага пак да идваш и да генерираш нов ключ. Но също така е важно този ключ да стои в безопасност. Защо? Защото ако някой друг човек се добере до твоя ключ в OpenAI, може да използва твоите кредити, токени, което ти не искаш. Затова се казва таен ключ и затова трябва да го държиш в безопасност. Когато си готов, идваш тук, поставяш го. Аз няма да добавям нов ключ. Тук вече можеш да избереш кой AI модел да използваш, като имаш доста голям избор. Аз използвам лично мини моделите, доста са ефективни и също така са и доста ефтини.
Следващата стъпка е да добавиш някаква памет. AI агента, хубавото и всъщност много силното оръжие при него е, че има памет на това, което се е случило по-рано. Тоест, нашият агент ще помни какъв разговор ние сме провери с него, всяко едно предно съобщение, така че не се налага постоянно да му припомня за какво става въпрос. Така паметта е добавена и сега вече кои ще бъдат инструментите, които искаме да използваме. Едно от най-важните неща, които трябва да запомниш при AI агентите, че понякога бъркат време, място, най-вече време. Време, датите малко ги бъркат. Затова аз бих те посъветвал да поставиш Date and Time Tool, който ще може да избере каква ще е часовата зона. Искаме да сме сигурни, че часовата зона е ET. Това е допълнителна настройка. Също така можеш от настройките тук да кажеш, че времевата ти зона ще е Europe. Така си 100% убеден, че няма да обърка нещо в датите, защото ако не направиш тази настройка, много често, примерно, ти слага, казваш му запази час в 3 часа, той да запазва час в 8 часа, защото не взима правилната часова зона. Така че трябва да се подсигуряваш, че часовата ти зона е правилна. Следващата стъпка, която трябва да изпълниш, е именно да провериш календара, собствения си Google календар, за това да имаш някакви срещи. Т.е. като запазваш срещи, в този случай на това демо, не искаш да имаш някакъв double booking, две срещи по едно и също време. Затова добавяме нов ноут, който всъщност е тул, който е свързан с нашия AI агент, който ще работи с Google календар. Така, добавяме този инструмент и тук ще ти даде. Следващата стъпка е да му кажем, че не искаме да създаваме евент, а искаме да вземем много евенти, което значи да проверяваме календара си за някакъв брой събития, дали имаме срещи в конкретен диапазон от време. Как се уточнява този конкретен диапазон от време? Първо, всъщност трябва да кажем, че искаме всичките ни митинги. В случая една значи сегашната дата, но може да му кажем minus, което значи преди 10 дни. И това значи, че диапазона сега, като вземем и това и му кажем plus. Това значи сега имаме проверка на диапазон от 10 дни преди днешната дата и 10 дни след днешната дата, т.е. в период на 20 дни да проверява календара. Инструментът е готов за използване. Следващата стъпка ще бъде за създаване на календар евент. Идваме тук, създаваме евента и искаме да създадем митинг. Създаваме митинга, като старта няма да бъде сега, защото всеки път, когато искаме да създаде среща, ще го създава в момента, в който сме описали. Искаме да вземем конкретна дата, която ще извлечем от съобщението, което е изпратено. В случая съобщението ще бъде нещо от сорта запази час за днес в 17 часа, например. Затова му казваме, че искаме от това съобщение нашият AI агент, използваме командата from AI, да извлече event start, което какво значи? Вземаме началото на евент. Искаме да добавим край на евента, който ще бъде 30 минути след началото. И затова му казваме от AI да извлечеш event end. И след това вече със сигурност трябва да добавим уточнение, което е Важно е също да добавим и някакво заглавие на среща, така че в календара да не стои празно. Ако оставим по този начин сетъпа, няма да имаме име на среща, затова добавяме summary, което ще бъде expression, fixed, значи че ще бъде всеки път едно и също съобщение под формата на този string или текст. Искаме да бъде expression, който отново ще използваме командата from AI, т.е. AI агента да прецени и му казваме title of the event, което значи заглавието на евента. Не, всъщност не трябва да е по този начин, това е много важно, не може да пишем с space, понякога го забравям. Трябва да бъде с така наречения camel case, което значи в началото започва с малка буква и всяка следваща дума, която имаме в нашето наименование на променливата, ще започва с главна буква. И така, create event и вече имаме ясно уточнение коя е датата и също имаме начин да проверяваме календара си и да създаваме нов евент. И сега може да го тестваме, но преди да го тестваме, сега също се погледнах записките, видях, че трябва да добавим и все пак и един списък с някакви наши клиенти или контакти, като в случая този списък, по-рано показах, изглежда по този начин, което какво значи? Трябва да свържем и Google Sheet. Така, свързваме Google Sheet. Отново тук ще трябва да свържем нашия Google аккаунт. Документът се казва Contact List, Sheet е Sheet 1 и така взимаме данните,
като няма нужда да правим нищо повече, освен да преименуваме този инструмент да се казва Contact List. Защо е важно да преименуваме инструментите, които са свързани с нашия AI агент? Защото той много по-лесно се ориентира кой инструмент да използва, защото примерно тук сме му казали, че ще намира Google Sheet в списък с контакти. Даже тук можем да кажем, че се казва Contact List. И така, следващата стъпка вече можем да тестваме нашият AI агент. Ако случайно се появят някакви грешки, разбира се да ги оправим. Това е едно от най-нормалните неща. AI агентите понякога са доста непредвидими и си мислиш, че си покрил всички случаи, но най-вероятно не си. Затова е хубаво редовно да се тества и му казваш, даже ще пробваме също да видим какво ще ни каже, дали ще използва някой инструмент. В случая не го използва, защото не сме му казали нито една от тези команди да създава среща, да проверява календара ни, каква е темата на срещата и така нататък. Затова му казваме, трябва да обсъдим последните промени по AI Automation проекта, който правя за него. Виждаме агента се пуска, проверява контактния ни списък, проверява календара ни. Календара вече има насочена среща с Иван. Така, искате ли да създам ново събитие? Така, да, тогава нека, ето. Значи, че проверката на календара работи, защото реално създадохме малко по-рано в демото. Затова нека срещата бъде в 16:00. И е хубаво, защото благодарение на тази памет може просто да се върне назад и да запомни, че е с Иван Иванов, да запомни кой е имейла му и следователно да не губим контекста в настоящия разговор, който имаме с нашия AI агент. И може да видим, че като отворя календара си, окей, ето, запазила се срещата за точно 4 часа с Иван Иванов, сложено име, обсъждане на последните промени по AI Automation проекта. Тук може да се промпне да се мисли по-добро заглавия за съответните събития, но това не е чак толкова важно. И коя е стъпката, която остана, е да се изпрати имейл за потвърждение. Така, Gmail-to, даже тук ни каза, че може да изпрати такова потвърждение. В случая send email. Така, тук, ето казва се, нали, изпращане съобщение или имейл, няма значение. Получателя ще го вземем отново от AI агента, т.е. отново вкараме командата, която е изключително силна. Много написах правилно. И тук може да уточним се пак. Това може и да не е нужно обяснение, но няма значение. Тук ще кажем, отново искаме expression и му казваме from AI, email subject и след това му казваме email body и уточнението е email body in HTML формат. Какво значи това? Че AI агента ще види, че уточнението е в HTML формат и когато генерира имейл, който да изпрати на човека, ще го направи точно в този формат и всичко ще бъде наред. Така, следващата стъпка е много важно нещо, което аз понякога го забравям, но не искаме отдолу на имейл, който се изпраща, да имаме такъв N8N attribution, което какво значи, ще пише отдолу на имейла. Този имейл беше изпратен автоматично с N8N, което на никой няма му харесва, ако го използваш в реален случай, затова просто го изключваме. Така, запазваме и му казваме да, изпрати му имейл с потвърждение. Така, и се изпрати имейл на човека, като отворя Gmail, това е няколко пъти, които сме го тествали, рефрешваме и виждаме потвърждение за среща. Заявявам, потвърждава нашата среща за днес 16 часа, на която ще обсъдим последните промени по AI Automation проекта. Очакваме, поздрави Димитър. И сега ще му кажа, изпрати имейл на Иван и Иванов и го питай дали е гледал видеото, което му изпратих миналата седмица с демото на проект. Взима от контактния списък и изпраща имейл. И сега като дойдем тук ще видим, че дали сте гледали видео, което изпратих миналата седмица за демонстрация на проекта. Очаквам вашия отговор. Поздрави, Димитър. И е готово. Разбира се, няма да е изключително полезен този инструмент, ако всеки път трябва да влизаш в N8N, да пишеш това съобщение. Затова използваме Telegram и сега ще ти покажа как да свържеш своя Telegram акаунт с своят AI агент. Така, първо това трябва да го махнем и да добавим нов нод,
който ще бъде нашият нов тригър, като дойдем тук на плюсчето или с таб и му кажем Telegram. И тук искаме да се пуска, когато се изпрати Telegram съобщения. И отново като дойдеш тук, най-вероятно няма да имаш, ако до сега не си свързал Telegram, няма да имаш Telegram профил, с който си се свързал. Аз имам доста, но сега ще ти покажа как да направиш тази връзка, понеже не можеш просто да натиснеш някакъв бутон Connect от Telegram. Затова, това, което трябва да направиш е да дойдеш тук, Create New Credential и ще видиш своя Access Token. За да получиш този Access Token, трябва да отидеш в Telegram и да потърсиш в търсачката BotFiler. Това е един бот за създаване на Telegram ботове. Това, което правиш е му казваш New Bot. Тук му даваш име, Personal Assistant Demo Bot, Demo. Така, готово, бота е готов и сега трябва да копираме този API key, както копирахме ключа от OpenAI платформа. Копираме го, идваме тук, поставяме и да цикаме Save и ето дава ни съобщение, че успешно е била създадена връзка между Telegram и N8, като аз няма да използвам този, аз ще си използвам моя аккаунт и използвай този. Тук можеш да видиш, че новият ти бот е готов, натискаш старт и го свързваш. Аз съм свързал вече моя AI асистент, ти свържи своя. Може да добавим още един бонус нод, който показва, че всъщност се извършва някакво писане, за да можеш да разбереш, че бота работи. Send action. И тук всъщност първо трябва да активираме бота, за да получим чат ID-то, в което на чата, в който сме в момента. Затова даваме Execute Workflow. Отиваме на асистента си, тук ще изтрия старт и се пуска. На резулмента не работи, сега ще видим защо. Пускаме го и тук добавяме чат ID-то, като чат ID се получава от този тригър. Идваш, буквално drag and dropваш чат ID-то. На AI агента ще видиш грешката е, че не взима от правилното място съобщението. Затова получаването съобщение трябва да дойде от тук и да вземеш ето този. И другото нещо, което трябва да направиш е в Simple Memory да кажеш всъщност, че не запазваме този JSON Session ID, идваше от чат спусъка, който имахме по-рано. Той ще бъде заменен. Идваш, цъкаш тук и му казваш, че ще дадеш друга стойност. Като всъщност тази стойност трябва да бъде ID-то на чата, т.е. ето тази стойност. Запази среща за днес 15.00. Не 15, вече е там среща. Така, окей, да. Тук избрах грешен бот. Personal Assistant трябва да е. Така, това съобщение. Сега се активира агента. Но ще видим, че няма да получим съобщение обратно. Защо? Защото нямаме нов нод, който да изпрати самото генерално съобщение. Text message. Изпращаме текстово съобщение. Сега важно е да изберем този път правилния асистент. Чат ID-то, взимаме го тук. Текстът е ето този. Output-а на AI агента. Това обаче ми каза, че е no. Сега ще го тествам. Execute Workflow. Така. Ето темата за среща все още не е уточнена. Как бихте желали да се нарича срещата. И също е важно, както направихме в имейла, да му кажем, че не искаме да получаваме такова съобщение, че съобщението е било изпратено автоматично с N8. Затова идваме и махаме нашият N8 Attribution. Запазваме го. Няма нужда, разбира се, всеки път да идваш в N8, да цъкаш Execute Workflow и след това да пишеш Telegram, затова просто идваш на бутона и така твоят агент вече е изцяло активен и можеш да се ползваш по всяко време в Telegram. Това беше видеото. Да, може да изглежда сложно, но когато направиш 1, 2, 3 пъти, вече след това разбираш как стоят нещата, може да свържеш много повече инструменти, може да добавиш някакъв друг CRM, който имаш, няма значение. Това са AI агентите, те са тук, за да ти помагат да използваш инструментите си по-бързо. Това беше един по-прост пример. Има много различни начини, по които можеш да го използваш и за тях ще научиш в общността AI Automation Academy, в която можеш да се присъединиш още днес напълно безплатно. Очаквам те там да се включиш, да се представиш и да гледаш видеята, които качвам почти всеки ден. Благодаря ти за гледането, абонирай се за канала ми, харесай видеото, коментирай и ще те очаквам в следващото видео.